на българската политика. Какво му беше мнението за скандалното споразумение, с което предишните управляващи предложиха де-факто България да работи за Украйна? Това е 10-годишно споразумение за сигурност, сключвано с държава, която в момента е в война с една голяма военна сила. Това носи повишен риск за нас. Елементарно, Уотсън. Освен това поемат се финансови ангажименти. Браво, Радев, браво. Предизборно, браво. Да, нека развиваме сътрудничество, но аз съм против да подписваме споразумение и то по такъв начин. Браво, Румене, браво, Радев. И аз съм против подписването на споразумение и то по такъв начин. До тук добре. Преди изборите всичко е точно. Ама какво стана след изборите, че се обърна наопаки? Възраждане вчера предложиха прекратяване на това споразумение и то, цитирам, сключено по такъв начин. Кратичък отговор с да или не. Ще анулирате ли това споразумение с Украйна или ще го оставите да действа? И как се промени мнението на Радев след изборите? Краткият ми отговор е не, няма да анулираме това споразумение. И какво стана? Радевците, заедно с старата сглобка, гласуваха против. От целия парламент едва 10 човека пожелаха прекратяване на заробващото споразумение. Тези на Костадинов. Господин Радев, лелката от Брюксел и те натисна, не знам, или от самото начало си се лъгал, не знам. Но, браво, Румене, браво, Радев, успяхме да ги изпарзаляме тези 1 400 000 наивници да гласуват за новият политик. Новият, който е нов, но е като старите, същия, само че е нов. Какво представлява това скандално споразумение, с което европраведната върхушка ни зароби и вкара във войната? Ето и документите и всеки да си прави изводите доколко е така безобиден и неангажиращ този документ, както каза новият стар политик, който е нов, но е стар като старите, иначе е нов. България се ангажира да допринася за колективните усилия, насочени към развитието на украинските сили за сигурност и отбрана. Този всеобхватен подход следва също така да отговори на критичната необходимост от достатъчно военни запаси. Продължаваме натам в скандалното споразумение, подписано от ГЕРБ, ДПС, ПП, ДБ и защитено от Радев. В съответствие с споразумението между Министерството на отбраната на Република България и Министерството на отбраната на Украйна за безвъзмездно предоставяне на въоръжения, оборудване и боеприпаси, България ще продължи да предоставя и ще работи върху възможности за периода на действие на настоящото споразумение. България ще продължи и при необходимост ще разшири подкрепата за повишаване капацитета на личния състав от силите за сигурност и отбрана на Украйна. Иначе не ни вкарат във войната, не, никак си не ни вкарат във войната. Има и още де. България ще проучи възможността за предоставяне на индивидуално обучение на силите за сигурност и отбрана на Украйна. Да не забравяме и вековните български традиции в пиратството, ще учим украинците как да правят абордаж и как да превземат кораби. Цитирам: България ще осигури индивидуално и колективно обучение за украинските военноморски сили в области като операции по абордаж. Защо не ги обучават държави с традиции в пиратството, като Великобритания, не знам. Те това си го разбират. Ние не толкова, но няма значение, ще преподаваме пиратство. Но както и да е, за нас е паднала честа. И последно, кой както иска да разбира това изречение. Цитирам дословно: България ще работи с Украйна за идентифициране на начини за увеличаване на капацитета, на способностите, на участниците в производството на приоритетни оръжия и боеприпаси, както и ще разработи възможности за създаване на индустриални линии за съвместно производство и необходимите видове боеприпаси, включително проучване на възможността за локализиране в Украйна. Както виждате, нищо ангажиращо с това споразумение с Украйна. Да, ставаме им колония, ще работим за тях, но пък какво толкова, само на тях не сме били колония. Защо да не им послугуваме малко? Слугуваме на Съединените щати, слугуваме на Европейския съюз, преди на Съветския съюз, защо да не послугуваме малко и на Украйна? Щом лелката от Брюксел е казала, няма да й разваляме ръкатлъка я. Ама нямало пари за пенсионерите. Голяма работа. Важното е да има пари за Украйна.